Всъщност, вие сте суверена, а те са ваши служители. И ако някой от тях не го е разбрал, тази вечер, на 29 октомври 2016 година, ще го разбере. Болезнено ще го разбере. Те се мислят за богоизбрани, за аристократи, за нещо повече от всички останали. А не са, те ще съществуват такива каквито са, докато ние им го позволяваме. Не ви ли отвръщава това, бе?